Здравей, Ели! Благодаря ти, че днес успя да се отзовеш на моята покана да поговорим накратко за м, терапията с бахови капки, за емоционалните проблеми, емоционалните драми на майката и детето в първите години. И за да те представя и да ти дам думата, ти си терапевт, който работи с травми, емоции, с много различни методи и помагаш на дами и господа, предполагам, които са готови да работят върху себе си и да си помогнат да имат по-добър живот, най-вероятно, и много други насоки. Но днес сме се събрали да си говорим с теб специално за терапията с есенциите на доктор Бах. Можеш ли да ми кажеш няколко думи като въвеждащи за тази терапия и как въобще те помагат? Здравей, Дани! Ще се опитам така съвсем накратко да разкажа историята за Мгм. създаването на метода. Създател на това лечение, природно лечение е доктор Едуард Бах. Самият живял е преди 100 години нали, назад от сега. Самият той е бил така голямо име в медицинските среди в Лондон. Работил е в лондонското спешно отделение, в един момент е специализирал и бактериология, създавал е ваксини. В смисъл такъв си има доста сериозна медицинска история. Но самият той, докато е работил в тази лондонска болница, му е направил впечатление, че едно лекарство на едни пациенти помага, но на други не помага. Тоест, нали, тази традиционната медицина, с която изхождаме, хапче за глава, хапче за корем универсално, самият той започна да се събуждат едни съмнения, че този принцип нещо не работи. Той е бил много чувствителен, сензитивен човек. Самият той се разболява от рак и тръгвайки да търси лек за самия себе си, така се оттегля от големите медицински заведения в големият Лондон, оттегля се в едно село и започва така един път сред природата и така постепенно открива цветята, тяхната сила и енергия. Говорим тук за цветните есенции, съм изцяло един природен начин, т.е. при тях не може човек да се предозира, не може да се навреди. Няма касателство чисто с приема на с физическото тяло, че да отключи алергии. Няма касателство човека на диета ли е, на какъв режим хранителен е, защото от цветята използваме изцяло енергийния потенциал на цветето. Тоест няма никаква физическа субстанция, както е при билките, в която нали, да се пресняме, че би могло да има някаква реакция или в момента са на този режим, пия такива добавки, дали са съвместими. Изцяло принципа, философията на цветните есенции е да не разглеждаме болестта, да обърнем внимание на човека, на неговата индивидуалност. Т.е. да лекуваме пациента, не самата диагноза или болест. С цветните есенции работим за емоциите. Стабилизираме и балансираме нашите емоционални дисбаланси. Емоциите са прекрасно нещо. Нужно е да бъдем свързани с тях, да ги разпознаваме. Но, както всички знаем, има две противоположности. Радостта в дисбаланс е тъгата. Щастието е унинието. Нали? Болестта здрав. Тоест, ние влизаме в едни дисбаланси, нехармонично вибриране. Чрез цветните есенции човек се връща в позитивната емоция. Тоест, ако съм много тъжен, то да започне да идва радост в живота ми. Ако ми е много тежко и трудно, да започна да се движа през лекотата. Това е основният така принцип на цветните есенции. Работим изцяло за хармонизиране. Много така красиво го е казал доктор Бах, да дойдем на себе си. Защото живейки нали, в този стрес, заобиколение от цялата тая вибрираща тежка среда, напора, изискванията, сами къмшиците, които си ударяме, ние не сме себе си. И тук е да можем да дойдем на себе си, т.е. да се успокоим, да се хармонизираме, да се балансираме. Много добре, чудесно ми звучи. Още повече, че вече си ми помагала за разни състояния. И всъщност, да, това, че персонализираме, че правим индивидуална комбинация,
Много ми харесва, защото аз правя абсолютно същото в моята практика. Добре, от твоя опит вече практически, можеш ли да ми кажеш кои са най-честите състояния, които срещаш при дамите, вече след като са станали майки? Мгм. Така, състоянията, с които идват като заявка при теб и които са м, най-чести. Ами така, може би най-силно изявеното е умората. Мгм. Чисто няма как, нали, една млада жена, която току-що е родила, нали, в първите месеци и първите няколко годинки на детето, цялата й енергия, цялото й внимание е насочено към детето. Тоест, при майката идва неизбежно в един момент едно пълно изхъбяване и изчерпване. Целият свой ресурс тя го отдава към детето. Тоест, тук с цветните есенции чудесно можем да подкрепим. Това е есенцията маслина, която е когато човек е изчерпан на всички нива, физически, енергийно, емоционално, нали, да може той да се възроди. Самата маслина има много силна способност да се възражда, дори да бъде в период на силно изсушаване. Това растение има огромен енергиен потенциал да съживява и да се възражда. Тоест, нали, тази есенция от маслина за майките, да кажем, че на 99%. Нали, особено в тази ранната възраст. Но тук има, затова казваме, нали, изцяло, много ще се среща в пространството, маркетинг така е насочено, ще видите едни готови комбинации за цветните есенции. За тревожност, за безсъние, за еди си какво. Но не измества се фокуса и наистина бягаме много от философията. Тъй като, примерно, за умора имаме 4-5 есенции за умора. Мгм. За неувереност имаме пак 5-6 есенции за неувереност. За страхове имаме пак 5 есенции за страхове. Тук е обаче, нали, ако човек е и неуверен и изпитва страх и е изморен, тук да видим от тези 15, защото да кажем имаме 15 есенции, но трябва да му подберем неговите 3 есенции. За това, нали, чисто тези готовите комбинации, човек да ни разчита много на тях. А, Казваме, съвсем се отдалечаваме от принципа и философията на цветните есенции. Именно се подхожда индивидуално, да се влезе в личната история, да се види тази дама точно какво е ежедневието, за да се определи точния тип умора, който изпитва и за да можем да я подкрепим. Тоест, нали, Аха. това, че детенцето не спи, това, че детенцето много го боли коремчето, нали, кое точно я притеснява, как го изживява, нали, защото там има то така една плетеница от възли, в Мгм. които се оплита едно кълбо и тази жена стои в един хват и в едно напрежение и е, както казваме, не на себе си, е в един потърс и ужас и пълното изхабение, но въпросът е да хванем от всякъде да я подкрепим, да видим Мгм. какво точно изживява, какво точно се случва с детенцето, за да можем да ги подберем. Но това е, нали, най-честото чисто идва една тотална умора. Вече, примерно, ако са минали 2-3 годинки, така много при дамите също идва то е друг тип умора, която е вече от скуката, от еднообразието, нали, сутрин, обед, вечер, сутрин, обед, вечер. Нали, тая монотонност Да. зацикля човека. Това пак майката влиза в един пълен дисбаланс и идва едно пак пълно изтощение, никаква липса на мотивация, на стимул, на радост. Тоест, нали, там пак трябва да зададем въпроси, пак да проучим точно какво е ежедневието. Другото, което е много често, съответно майките, нали, особено ако е за първи път, нали, не е задължително да е само ако е за първи път, но започва едно чувство за вина. Дали това, ако го засегнем като тема, аз не съм добра майка. Да. И това, Много нали, често срещано. да, примерно, ако направим ни K Power баланс, и това е друг метод, който ползвам, пак за енергиен баланс, нали, това ще излезе като тема за баланс масово. Защото имаме, нали, не съм добра майка, не съм добра съпруга, нали, защото чисто в един момент рухваме, не можем навсякъде да огреем всички фронтове, да бъдем на макс. И там започва пък едно чувство за вина, което пък чувството за вина се е доста деструктивно. Пак си има изцяло есенция, с която можем да подкрепим майката. Така че, може би, умората, изхабяването, чувството за вина, също, което е много важно, идва, нали, вече, ако е малко по-голямо детенцето, когато дойде пък периода, тръгне на ясла, на детска градина, там можем да го подкрепим с есенция, която да влезе в новото, в адаптацията.
Независимо дали само е за ясла или детска градина, може да е чисто и преместване в нов град, в ново жилище, в ново училище, нали, ако е за по-големите дечица. Така че си има есенция, с която също да може да подкрепим това новото, да може да встъпим в него. Добре, благодаря ти. Аз, понеже много така дълго време съм чувствала, а, че искам само аз да се справя, искам всичко да е перфектно. За този перфекционизъм има ли някакъв лек в Баховата терапия? Има. Тук примерно пак трябва да го поразровим, но чисто ако е така силният перфекционизъм, строгото изискване към себе си, нали, така и в тези модерни времена да се самоусъвършенстване. Има една есенция, която е скална вода, която започваме. Към другите сме много благосклонни, но се самобичуваме жестоко. Сме много жестоки към себе си. Мгм. Тоест да бъда все по-перфектна, да бъда все по-съвършена, да ставам все по-добра, всичко, нали, да е изрядно. И оттам почваме да се налагаме все повече ограничения, нали, стремейки се. Тук също перфекционизма пак трябва да се види дали е от маниера, дали се изхожда, че от това, което аз мисля, това е единственото правилно. Другите не знаят точно как да го направят. Дали го налагам, дали има малко тираничност, дали има деспотичност. Пак трябва да се напипа. Има. Абсолютно можем да се работи с този перфекционизъм, защото той е наложен. Нали, един човек, за да тръгне да го прилага в ежедневието си, нали, 100% там някога, когато е бил малък, му е наложено. Тоест, изисквало се от него. Нали, най-вероятно ти е било казано, тук не си се справила добре, трябва по-добре. Нали, детето го е изживяло като отхвърляне. Оттам нататък стратегия за оцеляване, аз трябва да бъда съвършена, за да ме обичат и да бъда приета. Да. Добре, Ели, до сега говорихме за майката. Детето, всъщност, има ли някаква минимална възраст, от която можем да приемаме такива капки или От по-скоро кота не? нула. От кота нула. Бебенцето може да приема още Супер. докато е в отробата на майката. Жената, докато е бременна, спокойно може да приема есенции. Разбира се, там много се внимава с бременните жени. Нали, много финно, много леко се работи, често за да могат да бъдат подкрепени, нали, да не разбутаме нещо, тъй като се е доста силно емоционален момент, хормоните бушуват. Така че там много внимателно и нежно. Вече дамата, ако кърми, така или иначе, бебето приема есенциите през майката, през кърмата. Но Мгм. имайте на предвид, че така или иначе детето изцяло отразява майката. Тоест, като бебенце на годинка, на две, детето става едно огледало за вътрешния свят на майката. То поема дори, особено когато е в утробата, то въобще не може да разграничи тези чувства на мама ли са моите ли са. Тоест, после детенцето може като бебенце да ги проявява и като съвсем мъничко на няколко месеца, но това да се чувства и емоции на мама. Абсолютно децата, абсолютно се ги подкрепяме. Като цяло се работи, когато имаме майка и детенце, работим и с майката, и с детето. Тоест не ги разделяме. Не е само да даме есенции на детето, защото те са свързани. Знаете, до 3 години детето е изцяло в полето на майката. То е толкова много свързано, че няма как. Нали. Там е една симбиоза и се работи. Но дори вече и с по-голямо дете да е на 7, 8, на 9, 10, отново работим с майката и с детето. И майката приема Мгм. есенция, и детето приема есенция. Изключително, което към всички хора е силно, силно изявено с страховете. Да. Знам дали има човек, който да няма страхове. И аз мисля, че това е направо невъзможно да няма да Да, нямаме. с цветята много нежно, много финно можем да подкрепим, да дойде това отпускане, да дойде една вътрешна смелост. Добре, в момента като че ли е много актуална за мен темата с децата, които са между... Просто така се случи, че напоследък работя изключително много с деца между година и половина и 4 до 5 дори, където много силно са застъпени абстрактното мислене на децата и в този период почти винаги се отключват някакви нощни страхове. Как работиш тези страхове? Има ли някакво конкретна есенция или отново е разговор с майката и детето, то доколкото въобще може да обясни какво чувства и какво си
преживява. Да, чисто ако трябва да кажем есенцията, която е за тези нощните страхове. Ако говорим от типа събуждам се, страх ме от тъмното, от неизвестното, оттам е ни чудовища, които има в тъмното. Да. Че нещо лошо, не мога да го обясня, нещо ми е там много страшно и не искам да оставам сам в тая стая тъмната. Мгм. Нали, това е есенцията Аспен. Но като цяло, нали, казваме вече, там ще влезем и с какво друго още се случва с детето, защото, нали, то обикновено, особено страховете, един страх повлича след себе си много други страхове. И те правят цяла пайжина. Тоест да видим още какво друго се случва. Но ако говорим за този неистовия, нали, който е страх от тъмното, сънуването на кошмари, но тук е, нали, което е важно за есенцията Аспен е, че децата не говорят за тези страхове. Това са, така да се каже, необяснимите страхове. Много ме е страх, ама не мога да го изрека. Не мога да го кажа от Да. какво ме е страх. Тук искам да кажа, че е абсолютно до 6 години е абсолютно актуално. Защо? Защото до 6 години детенцето е с абсолютно отворен канал към космическата енергия. И М. съответно, децата са изключително сензитивни. Да, те виждат неща там в пространството, усещат присъствия, могат да контактуват. Дори сега може да им се появят някакви, нали, починали роднини и така нататък, духове, които, нали, те въобще не могат рационално да си обяснят какво се случва и те са в ужас и ступор. Тоест, нали, рационално не може, камо ли пък детето да го изрече и да го опише. Нали, това нещо. Но тук затова е терапевта, за да може по много фин начин. Ме ми се е случвало особено с дори така девойки, които са на по 15-16 години, когато са идвали в кабинета, чисто през усещането и директно ги питам, сънувате ли кошмари? М. Виждате ли някакви присъствия в стаята? И те, дали така стреснати, просто им усещам, че са този тип. Това са свръха чувствителните. Да. Деца, които са надарени с една дарба с допир до невидимия свят. Но той, нали, естествено е много страшен и много ги плаше. Тук е когато поработиме да няма този страх, а да могат да си видят дарбата, да могат да я приемат, да могат да го управляват това нещо, не да ги води до пълен ужас и сковаване, а да могат просто да го овладяват. И да го разбират, защото то започва, нали, им сега добре на 3, 4, 5, ма те деца са в ужас, камо ли после като станат по-големи, започва се с това, аз не съм нормален. Нали, те започват съвсем и други Да. неща следват. Ако в Да. малкото е само страха и ужаса, после, нали, аз съм ненормален, аз ще отхвърля, аз полудявам, какви са тия неща, никой не ме разбира, аз съм странен. Та, така че можем и, нали, колкото от по-рано започнем да стабилизираме и да подкрепяме майката и детето, толкова по-лек е процеса. Но чисто този страх, нощните напишквания, това пък е Да. друга есенция, това е джанка. Това тук детето показва, че някъде то много стиска през деня. Но Да. където казваме, то към тази джанка задължително ще има още няколко неща, които е нужно. Но основното, какво показва джанката? Някъде много стискам. През деня, примерно, ако детето е на ясла или детска градина, там има правила, там има някакви изисквания от него и то, нали, е мобилизирано, стегнато, за да ги изпълнява. И вечер, когато заспи, идва отпускането, идва и изпускането. Да. Нали, при майката може да дори като паник атака. Нали, много често може да се случва майката получава някакви нервни срилове, паниката, къде детето се прямо се напишка. Нали, и двете отразяват едно и също. Някъде много стискам. И в един момент идва нещо, което ме върхлита да ми покаже, че не можеш да държиш повече контрол. Добре, Еле, ти спомена паник атаки. Това имам чувството в момента някакъв М. бич в нашето модерно, високотехнологично и забързано ежедневие. А, има ли някакво унифицирано лекарство, в кавички да го кажа, да се справям с паник атаките, или винаги ти в индивидуалните консултации ровиш да видиш конкретната ситуация и я адресираш към нещо, което Не, установиш? универсално лекарство няма. Мисля, че затова, нали, го дадах и примери с традиционната медицина, че показва колко е неработещо това универсалното, където Мгм. ни слага под един кълъп. Паник атаката, нали, там се стоят доста сериозни неща по-надолу и трябва да се влезе в личната история на човека. Тоест, всеки човек как го е изживял. Да видим какви са били събитията в един по-ранен етап от живота му и най-важното, как той ги е преживял. Защото казваме, добре, стрес.
ужас, нали, примерно изпитвам силен шок от нещо. Добре де, но за някой шок може да е, нали, ако блъсна човек пред него и той човек умре. Нали, друг може да сгазят едно куче и въобще да не реагира това за него, въобще да не е нищо. Нали, едно дете може да види едно кученце без кръче и за него това да е най-големия ужас. Да. Друго дете, нали, не знаете какво може да случи. Тоест не можем да ги слагаме на кантар. Нали, това дете, което е видяло, да кажем, усъкатено животинче, ма то за него това е истински ужас и е стрес. Нали, в смисъл не го неглижираме, не можем да ги съпоставяме. Просто трябва да се влезе в личната история, събитието, да стигнем до самото събитие, което е отключило. Мгм. Защото паник атаките обикновено те идват вече когато настъпва един, нали, така да кажем, едно приливане на чаша, т.е. каква работа ми върши, от какво ме спира, нали, какво ме е оправданието, от какво бягам. Нали, някъде много се насилвам в името на нещо, обаче идва нещо и тотално ме удря, нали, като с товарния влак и нямам никакъв контрол. Абсолютно трябва да се влезе в личната история. Просто не работи това общото. Нали, чисто ако говорим сега за симптоматиките, психосоматиката, където казваме, чисто може да следваме дадения симптом, какво му е посланието, но пак основното е човека как го е изживял, или дори даденото състояние какво означава за него, дадената болка какво означава за него. Дали ако примерно десен крак, ама за един човек десния крак какво означава, за другия десния крак какво означава. Там е просто трябва да се влезе в една дълбочина. Иначе се вижда, ако беше толкова лесно и универсалното, ако работеше за всички, нали, нямаше да има, както казвам, все повече болни, страдащи и психологически нестабилни хора, които се сриват. Да, и аз много се радвам, че в последните години все повече дами и господа, за щастие и господа, се отварят към това да търсят альтернативни начини да си помагат, холистични, меки, плавни и щадящи. Нали, традиционната медицина, тя си е едно на ръка. И Добре. аз не я отричам, нали, традиционната медицина не я отричам нали, работя с няколко метода, така цветните есенции са много нежни, красиви цветята, нали, много фин начин, Да. с който се работи, много достъпен и разбираем. И традиционната медицина, разбира се, не я отричам. Нали, естествено с клиенти като цяло нямам, нали, с моите техники, аз работя, както казвам, на едно психологическо, емоционално ниво, чисто енергийно да правим преработка и стабилизация в човека. В смисъл такъв, че той, ако са му изписани медикаменти, ако си има някаква диагноза, той си следва лекарите. Нали, аз нямам касателство там да променям лечение или да налагам нещо друго. Аз се работя с идеята да стигнем да стабилизираме емоционално човека. Защото оттам тръгва всичко. И цветята работят прекрасно по този начин. Мгм. Чисто то, нали, ако говорим и самите есенции, те са разделени на 7 групи. Нали, доктор Бах така ги е разделил на 7 емоционални групи. Страх, неувереност, прекалена загриженост за благото на другите. Нали, тук пак ако опрем до майките, ще видим, нали, майките, които треперят нещо лошо да не се случи на детето, да не се удари, ма да не се разболее, ма да не вземе пък, нали, дай се Боже, нещо по-лошо. Нали, тук е тотално влиза човека в дисбаланс или една голяма пък манипулативност, обгрижване, което в крайна сметка е едно задушаване. Нали, тук е майчината любов, тя е прекрасна енергия, нали, така възвишена енергия. Нали, където казваме, то майката, нали, дава любовта, защото просто може да я дава и не иска нищо насреща. Нали, дава цялата си любов на детето. Обаче, нали, ако влезе пък в дисбаланс, става доста манипулативна енергия, доста Мгм. неприятна. Нали, така че тук, нали, идеята е винаги човека да е в баланс. Нали, тези дечица, по които са, нали, така ги, примерно пак, което е много активно при мъничките деца, нали, в момента е хиперактивността, Да. където така са неприети. Пак можем с есенции да поработим. Нали, за тая припряно, за тая трескавост в тях, нали, тая бързина, която е, за да може да се поукрути, да се поуспокоят. Има така емоционална група, която е отчаяние и безнадежност. Не знам дали има така дама, която, нали, си е минала така известно време и да ни дойде на отчаяние вече. Ох, не мога повече.
И това тук вече край няма оправи, нали, особено ако има някаква история, нали, по-тежка такава съдба да се е разиграл пътя, където да трябва да се търси изход, да се търси специалисти и в един момент идва едно пълно отчаяние. Така че несигурността, неувереността пак е супер често, нали. Дали Мгм. ще се справя? Май не ставам. Какво да правя? Колкото да се опитвам, май аз не мога. Това е пак, нали, където пък някои се отнасят. И деца, и майки. Той като групата се казва липса на интереса към настоящето. Някъде се блуждаем, някъде не сме тук и сега, не можем да бъдем присъствени в този живот. Свръхчувствителност към чужди влияния и идеи. Тук е пак, за да можем да следваме себе си. А, изключително така много пак често срещана енергия, есенция е на цератото. Това е особено пък в този днешен свят, където има толкова много информация, толкова много гурута. Там е слушане, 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 четене на външни там лектори, авторитети и така нататък. Обаче не мога да взема решение какво да правя. Това ли да дам на моето дете, това лекарство ли, другото лекарство ли, тук ли, това ли да, така ли да постъпя, по другия начин ли да постъпя. Не могат да вземат решение да решат, т.е. не си слушат интуицията. А майката няма човек, който да знае по-добре, нали, за детето си от майката. Нейната интуиция. Защото те са свързани. Тоест никакъв външен авторитет или гуру тук. Тоест майката ще подкрепим да започне да се усеща интуицията, да я следва, за да може, нали, да има най-адекватната и правилна грижа към детето си. А не да се лута, не само да чете, да събира една информация и в крайна сметка да става неадекватна, да не може. Това също е между другото. Така наравно с страховете, тая неувереност и нерешителност. Как да постъпя, кое е правилно, кое е добро. Самота също. То има толкова много състояния, с които се справя майката от бременността до буквално до тинейджърска възраст, пък и по-голяма на детето. Но сега се сещам за съвсем малките бебчета под една година. Тези състояния на колики, на рефлукс, които са съвсем бебешките. Имаме Мгм. ли въобще там някакъв начин да помогнем на бебчето или отново работим през майката? То пак се работи през майката. Мгм. Смисъл такъв ще приема есенции и майката, и на бебчето ще се дават да се подкрепят. В Да. много често, когато пият и бебенцето и майката, ще има есенции, които се дублират. Ще се повтарят, но ще има и такива, които са различни. За Мгм. майката с една специфика, за бебенцето, примерно за силните колики, ще има друга. Нали, защото коликите това са такива пристъпни състояния на остра болка, силна болка. Да. Има такава есенция, с която да може да се подкрепи, да се помогне при Мгм. бебенството. Така чисто, нали, като информация, изготвя се комбинация с 7 есенции, иначе чисто есенциите са 38, това са 38 емоционални състояния, които, нали, ако чисто ги прочетем, се запознаем с тях, ще видим, че през живота си ние минаваме през всичките тези 38 състояния. Те са част от нас, просто в моменти влизаме в силен дисбаланс на определени енергии, но не можем сега, примерно, ако сме в дисбаланс на 15 цветя, не можем да приемем всичките 15, т.е. ще отворим много проблеми, няма да решим нито един. Да. За това се прави индивидуален разговор, изготвя се, нали, сега стратегия, нали, така общо казано стратегия за работа. Започва се с едни есенции, води се проследяване, нали, такъв е принципа на работа с есенциите. Не просто да си купим там от аптеката едни есенции и пием си там за нещо, за какво пием, пък какво се случва с нас. Тоест хубаво е да има едно прослушване с терапевта, около 10-я ден, 14-я ден, да се види как вървят нещата при майката, при детенцето, налага ли се някаква корекция в комбинациите. Ако нещата вървят добре, изпиват се комбинацията. Ако се налага, се прави друга среща вече за нова комбинация, в която се променят. Се слага до 7. Тоест наблюдаваме кои есенции, енергии са се балансирали, кои нови да добавим. Единствено, което казвам, че единствената комбинация, която е създадена от доктор Бах, това е резко комбинацията спешна помощ. Абсолютно всяка майка и всяка жена, нали, в къщи, в семейство, за мен лично е нужно да има едно такова шишенце с резко капки. Защото резко капките това е със спешната помощ, за спешни случаи.
Няма човек, при който да не му се случва нещо екстремно. Тук говорим спешен случай, т.е. Нали, нещо се случи шоково, стресово, силен уплах, разболяване, влизане в болницата, нещо, което, нали, примерно, ако с детенцето се е случило, изненадващо, шокиращо, може ли 2-3 годишно, много силно е паднало, ударило, изплашило се, имало някаква опасност, нали, тогава се приема Да. реск. За около седмица, десетина дена, за да може човека да се поуспокои, да се хармонизира, да се посъбере. Ако е детенцето, да се подкрепи, да се събере това детенце, да се поотпусне. След това вече се работи с индивидуална комбинация, да се види, нали, този силен ужас. Примерно при паника атака, ако при дамите има такива пристъпи, и задължително да имате едно шишенце с рескю. Когато са сами, защото, нали, в първи момент то е ужас, нали, то усещането, умирам, не Да. мога нищо да направя. Рескю, просто си капят рескю. След това вече търсят специалист, с който, нали, да могат да поработят. Защото, нали, там отдолу има нещо друго, което се нуждае от обгрижване. Но чисто първо сигналното е рескю. Задължително за мен. Вече рескю продават се навсякъде. По аптеките ги има, така че те Мгм. съвсем достъпни са. Да. Всъщност аз си го представям по този начин. А, Майката комуникирате, правите един план спрямо конкретните ситуации, нали, нейните и на детето. Даваш конкретните персонални комбинации, те приемат капките един месец, след което се разлиства, махаме листа, махаме, чистим някакви проблеми, емоции, травми, но то се открива нещо различно, нещо ново. И на втория месец е съвсем очаквано да промениш комбинацията или да принужда да я направиш отново втори месец или трети месец, или всъщност колко време продължава тази терапия? Индивидуално е. Мгм. Индивидуално е. Въпросът е, нали, какъв е казуса на човека, колко са сериозни нещата. Да. Тоест, ако има някакъв лек дисбаланс, и съм имал случаи, понякога, нали, клиенти един-два месеца е напълно достатъчно. А има с други, с които работим и 5-6 месеца. Плюс други методи, вече когато трябва да влезем нещо по-сериозно да се отработи. Нали, цветята абсолютно, както казвам, и отварят полето и подкрепят процеса и го правят много по-лек. И за да можем да случим, нали, по-дълбоката преработка и трансформация. Но е много индивидуално. Имало е случаи, когато съм дала една комбинация и окей. Не Нали, е в смисъл достатъчно. такъв просто е много различно какво търсим. Мгм. Добре. Как предпочиташ дамите да те търсят? Как е най-удобно за теб? Могат да ми пишат по Viber, могат да ми пишат на имейл, може абсолютно консултациите спокойно се справят и онлайн. Мгм. Няма никакъв проблем. Да, това е много важно, защото моята аудитория е от всякакви възможни места в Европа. Та онлайн е най-удобно, като че ли за всички в днешно време. Добре, аз ще споделя твоите контакти допълнително, за да може всички, които имат интерес да те потърсят. Благодаря ти, Ели. Ако искаш да кажеш нещо заключително в резюме, ще се радвам. Ами, не знам какво да кажа в резюме. В общи линии на хората и на дамите да дойде едно отпускане и така главно, което много често казваме, да си позволяваме. Мгм. Никой не е съвършен. Никой не е идеален. Тоест, нали, така може би за така младите дами да си позволяват да бъдат несъвършени и неидеалните майки. Нали, за това сме Да. тук, за да се учим, да се поправяме. Просто бъдете мили. Бъдете мили към себе си. Това Защото е един. именно от тази критика, от тези изисквания, това самобичуване, толкова много вредите и на себе си, и на вашите деца. Децата ви искат да са едни щастливи и спокойни родители. Когато мама и тати са спокойни и щастливи, децата са най-щастливи тогава. Така че просто бъдете щастливи хора. Ако ви е трудно, сме насреща. Има достатъчно специалисти, които да Има ви начини, подкрепят. да. Да, по този път. Добре, благодаря ти за ценната информация. Беше ми любопитно да чуя една различна гледна точка.
как можеш да помогнеш на дамите, защото аз също помагам, но по различен начин от теб. Благодаря ти. Ще се радвам пак да ни гостуваш по-нататъка с друга информация. Хубав ден ти желая и до скоро! Благодаря, Дани. До скоро.